Графичен дизайнер е специалист, който по визуален път предава послания с цел установяване на връзка между различни обекти. Той проектира и подготвя рекламни материали – афиши, билбордове, бланки, лога, печатни обяви, амбалаж, книги, списания и други. В своята работа той се среща с клиентите си и получава от тях предварителна информация по предстоящата задача. Самостоятелно или заедно с колегите си от творческия екип осъществява идеите, свързани с проекта. Планира сроковете за изпълнение на поетите задължения, подготвя проекта ръчно или с компютър и извършва снимане, когато е необходимо. Той следи изработването на материалите за излъчване в телевизионните канали, в интернет или в печатните издания от тяхното проектиране до самото изпълнение. Графичният дизайнер трябва да може да вижда допирните точки между форма и пространство, да познава цветовете и формите до най-тънките им детайли, да има развито естетическо чувство, въображение и интерес към изящните изкуства. В своята работа графичните дизайнери ползват компютър и различни компютърни програми – скенер, принтер, фотокопирна машина, светлинна маса, макетен нож, кроячна линия, преси и режещи пособия, всякакъв вид хартии и други подобни материали. Графичните дизайнери работят в агенции, медии, издателски къщи, фото и филмови студии. По-голяма част от работното им време минава пред компютър в състезание с времето. Това е професия, която изисква работа в екип с другите участници в творческия процес. Професионално образование по графичен дизайн може да се придобие в редица професионални гимназии, а успешно завършилите могат да продължат да учат в колежи и университети у нас и в чужбина. Възможностите за професионална реализация на графичните дизайнери са големи. Те могат да работят в печатарско-издателски сектори, в рекламни агенции, медийни и образователни организации, както и самостоятелно, като външни изпълнители на проекти във всички краища на света.